Bye-bye, boss. Bye-bye. Goodbye, goodbye. Time to run. Goodbye, goodbye. Hope you had good fun. Say ciao-ciao. Bye-bye. Ciao-ciao. Если Элечка тут сзади маха. Ciao-ciao. Ладно, мама искала, мам. Адинку, майка, ты там брызну детенце. Айди до трызва, ну. Милк, мама, милк. Пути у меня пиццерия. Адя! Ну, она Адя. Ади! Адичка, ела, маме, Дилан те вика и ти се правиш, че не чуваш. Не му кажи да, Дилан. Ноги са ти приволен, сега, па. Това се смяла. Вижда деца махат и аз махам, като видя деца. Чакай сега да те започем. Малък ден. Отиваме ли на пицарията? Готови ли сме? Да, готови. Айди, Диланчо, ще измем вечерците. You've got white on your shirt. Ти виждаш ли всички сме мръсни? Йо... На български? Ти си мръсна. Ти си мръсна. Ти имаш най-добро яки за този време. Ние се сделаме сме малко по-тъпи. Айди, отиваме на пицария. Елезедам. Мама тръгва. Мама казва чао. Чао, чао. No, Дилан, вече no. Седяхме, маме. Окей, нами. Бабай. Си нами. Айде, слънчице. Моро. Just keep on walking and I'll tell you what. На български? Дилан, ел ти тук каша ми внимание. Ето един сигал чака. Айдичка, утю. Ела ще се скрим тук в тая дупка. Дилан! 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 Дилан, къде е мама? Дилан! Айди, Дилан, айди, маме. Айди. Сладкия ми той. Тиваме на пицария. Искаш ли чизи паста или искаш пица? Аз може да отиде на cartwheel competition, нали? Да, маме, се почти си готова. Сега ще покажа, аз видео направих. Ще видиш как изглеждаш отстрани. Всяка седни. Дилан, там ще паднеш, маме. Ела тука. Окей, бай-бай, come on. Айде, Дилан. Ела тука, отиваме на пицарията. Е, так му малко са поизчисти. Не дай пак да сядаш, ела. Ела тука.